резултатите всъщност на изборите ни, които минаха, доведаха до един завършек, който ни даде трима народни представители. Запазихме тримата народни представители. И защо това е важно? Важно е, защото колкото повече народни представители имаш в областта, толкова повече даваш възможност на хората в областта, на тия, които са ти имали доверие, имат ти доверие или искат да имат контакт с народни представители, имат достъп до тях. Когато си с един народен представител за областта, малко сложно е да намериш контакта и да намериш времето да си сложиш проблемите. Ние имаме, запазихме ги и ще продължаваме да работим в това, да си получаваме директно и пряко от хората задачите. Третото много важно нещо, за което трябва да бъдем откровени, е, че изключително хлъзгаво, привлекателно е, когато си в опозиция, да тръгнеш да се занимаваш с популизъм. ГЕРБ, народните представители от ГЕРБ Стара Загора, няма да се занимават нито с местен, нито с национален популизъм. Ние имаме неща, за които ще бъдем безкомпромисни, но има неща, които са важни и по които трябва да имаме възможност да ги реализираме всички заедно. И накрая, по отношение на една много важна тема за нас, това е нашите структури. Освен това, което казахме, че приемните за граждани, работата с общински съветници, кметове, освен това, че сме отворени, ако сегашни или бъдещите областни управители имат желание да се срещат с нас, могат да го направят винаги. Най-важното е, че в ГЕРБ ще започнат по възможност, ако ни позволява, разбира се, епидемичната обстановка и събрания, и срещи с нашите членове, с нашите симпатизанти, заради две много важни причини. Първата е да знаят, че ние няма да ги изоставим нито на рашковци, нито на който и да било друг. И тия репресийки, и тия комунистически движения в посока на това да нагърчиш опонента, за да не отиде да гласува, нали, ние няма да ги оставим на произвола на съдбата, така хората. И втората е, че когато си част, когато си свързан с една политическа сила, с една партия, ти трябва да можеш да бъдеш и коректив на тия, които си избрал. Нашите избиратели, нашите членове, нашите симпатизанти ще имат възможността в преки, директни контакти с нас да ни вкарват в пътя, правия път и да ни дърпат ушите, ако се налага. Така че това са нещата, които исках да кажа и естествено да им благодаря на всички тия хора, които въпреки всичко отидаха, гласуваха, занимаваха се с избори, стояха по секции, защото, нали, тя ги предупреждаваха да не се занимават с избори, а това означава да не правиш нищо.